Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлав, в нашия канал. Днес на Гюргьов ден, така искам да пусна една тема, която няма нищо общо с празника, но така съм го усетила и реших да експериментирам с едно по-смело предложение към вас, а именно ще ти разбия ли сърцето? Храст, прас! Просто директно ще видим послание, което като цяло е един от страховете, фундаменталните страхове в всички взаимоотношения. И затова реших да му обърна внимание. Може малко да звучи хард, зловещо, така да ви е страх да видите отговора, но защо пък не? Нека да сме така в горещата точка, както се казва, на вълненията, на въпросите и на страховете, разбира се, които повечето дами особено имат, а и вече бих казала и доста и от мъжете имат такъв тип питания, дали някоя жена ще им разбие сърцето, само че там при мъжете е малко по-пипкаво, те се притесняват дали жената ще им разбие сърцето и ще ги ушушка от всичките им пари, докато жените се притесняват дали ще им разбие сърцето и ще им изневери с друга жена. Общо взето и двата пола си имат своите специфични страхове. Но аз искам да съм смела да експериментираме и дори да не ви харесва тази тема, ако се страхувате от отговорите, просто не гледайте видеото. Преди да започна, искам да пожелая много здраве на всички именици днес, така да се славят с името си, да имат най-големите възможни успехи. Името е нещо много важно, защото то носи така целият заряд, цялата енергия, с която човек идва на този свят. И пожелавам на всеки един Георги, Гергана, Галя и всички, които празнуват днес, да се славят по целия свят с името си и да пребъдат. А темата, защо съм решила да е такава на този празник, нямам идея, така съм го усетила, значи така трябва да бъде. В общата енергия, за всички, които така са нови абонати, това прочит в общата енергия, означава, че може да ви резонира енергията, може да не ви резонира. Наскоро имахме анкета, в която анализирахме кой как приема това да ти резонира енергията. Имаше много различни гледни точки, затова оставям всичко на вашата интуиция и на вашите усещания. И сега съм решила да изкараме три избора с ето тези карти, които са ми подарък от една от нашите дами в канала. Ще изкарам три карти, без да ги гледам какви са. Вие ще си изберете 1, 2 и 3. И след това ще допълним посланието към самите карти. Нека да видим, ще ти разбия ли сърцето. Това се отнася темата както за нови връзки, за първи път започващи и стартиращи, така и за изстрадали стари връзки, които сега се подновяват. И основният страх на всички, ще ти разбия ли сърцето. Хубаво ги разпърквам картите. И видим сега 1, 2 и 3. 1, 2, 3. Сега ще ги подредя да си изберете. Това е 1, това е 2 и това е 3. 1, 2, 3. Помислете си за вашия човек. Може, ако искате, ето ще ви дам малко по-близо да ги видите. Ако искате, може да си намислите и повече от един човек. Може да си намислите двама, примерно. Така. Това са изборите. И сега ще започнем с прочита на енергията. Ще използвам късметлистите хартиени карти, за да изкараме послание. Така, хубавичко са разпъркани. И сега да видим за избор номер 1. Ще ти разбие ли сърцето? Да или не?
Wow, Five of Coins, така. Силата, Three of Pentacles. Така, мили мое, това, което бих казала, че в момента тук може би става въпрос от една страна за хора, които вече са били заедно и сега си дават нов шанс, което не е лесно да бъде даден нов шанс, защото предишния път нещата са приключили така с голямо отчуждение, отдръпване, липса на добър контакт, на топла комуникация, липса на чувствителност под една или друга форма. Това, което виждаме, че вие, за да бъдете отново заедно, ви трябва много смелост, сила, кураж, вяра и пак ви е трудно. Пак ви е трудно. На този човек отсреща също не му е лесно, защото той пък, ако вие сте сгрешили, вие трябва да убеждавате сега, че един вид нещата ще потръгнат. Ако другия човек е сгрешил, той трябва да убеди вас, че нещата ще потръгнат, но между вас има една такава нелека енергия на съмнението. В крайна сметка обаче между вас има нещо недовършено за тези, които са в по-стари отношения. Има нещо недовършено и сякаш енергията Вселената ви призовава да си дадете шанс, за да може да опитате да поправите това, което предишния път не се е получило. А за тези от вас, които са в нови връзки, по-скоро енергията говори за това, че вие сте разочаровани от предходната си връзка и сега доста така резервирано влизате в контакт, в отношения с този човек. Нека да видим с една финална карта. Ще разбие ли сърцето ви за избор номер едно? Пак имаме силата, вижте, силата два пъти. Ами, бих казала, че енергията остава една такава скрита загадка за вас. Бъди достатъчно смел, прояви кураж и провери какво ще се случи. Тоест, енергията с силата два пъти ви провокира по-скоро да опитате и да видите докъде ще стигнете. Така че за вас отговорът е нито да, нито не. Опитайте, бъдете достатъчно смели и сами ще стигнете до отговорите. Но имайте предвид, че тук има и някакъв съдбовен елемент на този втори шанс, за който е втори шанс, и съдбовен елемент на тези от вас, които сега влизат в отношения. Така че бих казала, не се притеснявайте, бъдете просто по-смели. Това е енергията за избор номер едно. Сега продължаваме към енергията на избор номер две. Проверяваме отговорът на въпроса, ще разбие ли сърцето ти да или не. Нека да видим. Така, мили мой, това, което виждам, че вие този човек от много време сякаш го чакате да се появи в живота ви. Дали е нов човек във вашия живот или е човек, който се връща отново, вие много време сте чакали, сте положили слонско търпение. Действително, за някои от вас може дори да са минали 7 месеца, а не дай си Боже и 7 години. Действително има такава индикация за много, много, много дълго чакане, което така от ваша страна предимно. И това, което виждаме е много надежди сте вложили вие в това чакане. Очаквате най-благоприятната развръзка. Ако това е нов партньор, това да бъде партньора, с който вие да сключите брак, да се ожените, да продължите в живота напред. Но имайте предвид, че трябва да сте най-де по-предпазливи. Имаме Four of Pentacles енергията, защото понякога, когато човек вложи толкова много търпение, колкото вие сте вложили, толкова много така от себе си даде, изгражда една илюзия, изгражда ни очаквания, които може и да не се реализират по правилния начин. Тоест да не е това, което вие очаквате или за което вие толкова много сте така се програмирали, че трябва да се случи.
Така че бъдете малко по-предпазливи, ви казва енергията. Не давайте веднага заявки за прекалено сериозни отношения, просто както сте чакали да се появи този партньор, така изчакайте и да видите как ще се развият отношенията, преди да дадете прекалено големи надежди. Нека да видим, ще разбие ли сърцето ви избор номер 2. Да, фул имаме! Това е тук общо взето, от една страна да дадете шанс, но от друга страна да не бъдете глупак. Тоест, от една страна дайте шанс, но бъдете търпеливи, не предозирайте с очакванията. От друга страна, имайте така едно на ум, бих казала. Няма индикация да разбие сърцето ви, но на вас много така силно ви се дават предупреждения, че не трябва да залагате всичко на този човек. Просто изчакайте във времето да ви се докаже чрез така традиционен вид действия към вас, чрез уважение, чрез подкрепа във взаимоотношенията, че действително има право на вашата подкрепа, вашето доверие и вас като личност в неговия живот. Така че имайте едно на ум. Това е посланието за избор номер 2. Сега ще видим и за избор номер 3. До тук нямаме лоши новини, нито за едно, нито за две. Сега ще видим и за избор номер 3. Ще разбие ли сърцето ви за избор номер 3? Нека да видим. О, ту в кап с енергията имаме! Колко хубаво! Споделени чувства! Вау! Мили мои, вие сте с най-хубавата енергия. Избор номер 3. Имате Ace of Cups, имате и Two of Cups, което ни говори за това, че тези отношения са споделени. Споделени като емоция, като желания, като дори така отвореност на сърцето, бих казала. Тоест и двамата човека са готови да се отдадат един на друг. И независимо дали любовта започва за първи път или си давате втори, трети шанс, действително този път ще бъде различно. Уроците някак си, бих казала, са научени. Особено за тези от вас, които са в втори шанс. Уроците са научени, а тези от вас, които за първи път стартират връзка с този човек, знайте, че той е искрен към вас и двамата сте минали по някакъв път, който ви е научил на доста добри неща относно отношенията ви с другия пол. И сега един вид есенцията, най-доброто, което носите и двамата, един в друг, ще го приложите и един към друг. Така че тук няма опасност да разбие сърцето ви този човек. Напротив, при вас енергията е действително на споделена, искрена любов. Нека да видим с още една карта за избор номер 3. Императора имаме. Това е, бих казала тук, че тази връзка може да прерасне много скоро към традиционна връзка по инициатива на мъжката енергия, на мъжа, да вземе решение да, примерно, сключите брак или да ви предложи да заживеете заедно. Стъпка сериозна, доста скоро след стартирането на взаимоотношенията. Така че най-хубавата енергия за избор номер 3. Пожелавам ви много щастие, смели решения. Мъжката енергия тук е доста такъв човек на място. Така че ви пожелавам наистина любовта, която виждам, да се реализира и в физическата ви реалност. Прекрасна енергия за избор номер 3. Както видяхте, нищо страшно нямаше в ридинга, никъде няма разбити сърца. За някои трябва да са по-предпазливи, за други да очакват най-доброто, а за трети просто да се отпуснат и да видят какво ще се случи. Смелост. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Blessed love!